Така, добре. Айде, давай. Ръцете назад, като тръгнеш. Давай. Добре, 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 добре. Айде, тичай сега. Тичай. Ама тичай колко можеш. Тичай, бе. Абе, тичай силно, бе. Тичай, не се на изброята. Браво. Айде в дясно. Завий надясно. Добре. Излитането му беше супер. Айде, давай сега, ако си готов. Ники. Силно, дръпай, да, добре. Пусти коланите. Тичай. Силно тичай, силно. Силно не спирай. Давай. Тичай, бе. Не го спирай, пусти управлението нагоре. Тичай, мощно, затичай се, бе, човек, бе. Управлението го пусни догоре, точно така. И леко отдясно сега. Дясно. Добре, дясно. Точно така. Айде сега отпусни дясното. Така. Надясно. Дясно. Точно така. Добре. Курсът е пред теб. На 200-300 метра ти се пада кариерата отдясно. Минаваш там по края, как съм ти казал, и така. Разчета за кацане го знаеш. Точно така. Задръж го така да отидеш над гората точно. След кариерата. Ти сега си по вятъра, след това като направиш да, дай наляво сега. Точно така, завивай наляво. Дърпай, още наляво. Така, поляната точно трябва зелената да е пред теб. Точно така, не го барай. Ако си малко височко, иди леко надясно, зависи, прецени си. Ако не си височко, така. Не, остави го така, виждам ти сянката, остави го. Леко наляво сега да влезнеш в зелената полянка. Леко ляво, дърпай ляво, още, да влезеш по дължината на поляната. Точно така, още дърпай ляво, още малко ляво. Така, точно така. Айде сега вятърът е насрещен, виж там, изравни го и на 1 метър от земята знаеш там как. Браво, много добре се получи, браво. Айде, леко прибирай, не давай зор. Всичко е наред. Благодаря, беше чудесно. Моля. Айде, давай. Дърпай. Към мен, ела. Тичай, пусти коланите, тичай. Така, тичай сега колко можеш. Управлението догоре, тичай, браво. Така. Айде дясно сега, дясно лекичко. Дясно! Байданчо, ти няма викаш, мани момчето, защото е там като се скъса това и паднало гората, ние носим отговорност. Това не е шега работа, то не кара мотор на асфалтата и да се не прицява. Значи, от играчка може да стане плачка сега. Това летене, това не караме колело по асфалта. Казах му да не хваща наляво, да хване надясно и да иде да каца. Не ще да ме чуе.
видим дали ще може да стигне до нас. Тук отпред ще каца на полянките, няма проблеми. Но тая стара екипировка изцяло трябва да се смени с нова. Или втора употреба, ама на по-малко години. Добре, давай. Дай, добре. Давай, тичай, пусти управлението, тичай. Тичай, бе! Ей! Абе, не мога да разберем, мрази го да тича ли, какво? Дай на десно! Абе, как ще го манем, байданчо? Не приказвай глупости. Виж как ще го свади долу и няма да стигне до поляната. Айде, давай сега да видим. Силно, давай, тичай. Пусти коланите догоре. Пусти управлението догоре, бе. Тичай. Добре, точно така. Леко наляво да минеш гората, точно така. Наляво, така, да избегаш леко от баира, защото виж как те сваля, нисходящо. Виж гората, да не си близо до нея. Ако мислиш, че няма да стигнеш отпред на тия първите полянки, може и през пътя да минеш. Не, така. Ето, това са тримата ученика. Ники от София, Коси от Русе и Иво от Монтана. Иво, да те видим, къде ти е лицето? Да, Иво от Монтана. Днеска добре ли беше от бързото? Супер! Чудесно беше. Прекрасно. Просто има хора, които не слушат и трябва да се замислят малко. Трябва да се наказват, нали? Браво. Значи трябва да се слушат хората.